Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тулбаби Юкюстюн, Енгин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сейган Суисал, Тулвана Тюркай, Бурак Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалърмак и други. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йохтекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценарий Елен Джан Полат и Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Мехмет Тансер, Зафер Балабан, Дженг Демир. Арда, чакай малко, и без друго постоянно забива. Погледни този списък, ще усъмнем тук. Какво да направя? Как да забързам нещата? Имаш ли предложение? Боже, боже! Какво се заяждаш? Сабри, няма ли го? Щеше да ми носи едни показания. Излезе, бате. Съкровище, добре дошъл. Какво стана? Какво да стане? Онази луда ме уволни. Кой ясла? Има ли друга луда? И кога стана това? След като си тръгнах? Да. Елиф със сигурност не знае. Асла не може да уволни никого, когато Елиф е наела. Май не ме разбра. Изхвърли ме. Уволнен съм. Добре, не се ядосвай. Непременно ще измисля как да обърна това в наша полза. Как ще стане това? Жената ми даде документите за напускане. Не я интересува Елиф. Левент ще се погрижа. Ще се погрижа. Задължително ли трябва да бъда в компанията, за да се сближа с Елиф? Хората се срещат и на улицата. Често се случва, така че... Разбира се, скъпи. Но Елиф обича героите. Ето защо трябва да направиш нещо изключително, че да й се набиеш на очи. Като, например, да спасиш компанията. За теб е като детска игра. Познаваш приятелката си? Като петте пръста на ръката си. Да си поръчаме ли пица? Понякога плашиш дори мен. Хайде, обади се. Благодаря. Притесних се, че ще затворите, докато ми дойде редът. Добре дошли. Как да ви помогна? Ще тегля пари. Вие ли сте Минекизъм? Не, тя е момичето ми. За да теглите пари, тя трябва да е тук. Сметката е на нейно име, но е обща и на двете ни. Нека я проверя. Вие ли сте Фатмандач? Да. Лична карта. Разбира се. Реших, че говорите за истинската си дъщеря. Има 75 000 лири. Колко ще изтеглите? 1000. Добре. Или
Нека са 1500. Добре. Стига, Демет! Кой ти набива тези неща в главата? Мамо, какво толкова? Всички момичета се пробват, изкарват пари и участват в сериали. Знаеш ли колко пари се печелят от това? Знаеш ли? Какви? Най-малко 500, даже 1000. Колко? Разбира се, ако сериалът се задържи и ставаш богат. Мамче, хайде, моля те, само една снимка, едничка. Демет, още от сутринта ми гръмна главата заради теб. Ако баща ти научи и двете, хубаво ще ни подреди. Кокалите ще ни щупи. И какво ако научи? Какво ли? Върви и го питай, а после ела да ми кажеш. Хайде, върви! О! Това не е ли Кака Фатма? Кака Фатма? Какво става? Заем ли взимаш? Какъв заем, момиче? Не говори глупости на улицата. А ако някой чуе? Какво толкова казах? Защо се изнервяш? Човек ще рече, че си обрала банката и сме те хванали. Платих сметката за тока. Доволна ли си сега? Имам работа от дома. Довиждане. Тази пък защо ми се ядоса? Демет, да не си го изкарвам на теб. Хайде, тръгвай. В 8 ще съм тук. Добре. Тръгвайте. Скрит номер. Ало? Обърни се. Върви към крепостта Арумелихисар. Внимателно гледай колите. Къде се губиш? По работа. Пратих ти видеото, където изпълняваш главна роля, но май не ти е привлякло вниманието. Кой освен вас знае, че съм замесена в тази работа? Виж ти, придаваш си твърде голяма важност. Дойде ти в повече да бъдеш лошо момиче ли? Говори по същество. Ако ме ядосаш, ще предам записа в полицията. Какво искаш да направя сега? Да поговорим за бизнес. Няма да работя за вас. Май не ме разбра. Днес стана нещо много лошо. Нилюфер. Знаеш, красиво момиче, привлекателно. Един от хората ни не се сдържал и направил глупост. Знаеш, изнасилването нанася сериозна травма. Какво сте й направили? Животни! Аз я спасих! Спасих я! Едва я измъкнах от ръцете му. Ако не ми дадеш каквото искам, няма да мога да я опазя. Ще си затварям очите за пакостите им. Разбрали? Добре. Кажи, какво искаш? В ателието си ще произведеш бижута за външна фирма. Ще сложиш на всички 100 пъти по-висока цена. Формуляра за поръчката. За 2 седмици ще ми предадеш 120 бройки ръчно изработени бижута. Елиф, много е лесно да се отървеш от мен. Намериш ли диамантите? Ще върна сестра ти и повече няма да ме видиш. Хайде, Елиф. Намери диамантите. Спаси и себе си, и мен. Ще ги намеря. Слизай.
Юмер. Дойде до дома ми, до вратата. Къде е сега? Още ли е там? Отиде си. Защо е дошъл? Какво иска? Диамантите. Юмер. Моля те, нека побързаме. Не искам Нилюфер да стои там повече. Моля те. Моля те, спаси сестра ми. Моля те. Елиф, ще спася сестра ти. Този кошмар ще свърши. Спокойно. Арда, братле, ще те помоля за нещо. Кажи, братле. Искам записите от камерите пред дома на Елиф в часовете между 5 и 7. Готово, братле. Какво има? Негодникът е заплашвал Елиф. Може би камерите са го хванали. Нека проверим как изглежда. Разбрано, братле. Веднага ще се погрижа. Добре, благодаря. Какан, момичето се прибра. Да не си отделил очи от дома й. Кой излиза? Кой влиза в онази къща, къде ходи госпожица Елиф? Искам информация минута по минута. Не отделяй очи нито за секунда, защото ще ги избуда. Не спомена ли къде ще ходи? Не съм питала. Ако съдим по подготовката, със сигурност ще е някое важно място. Хюсейн още го няма, иначе щеше да разбере. Ще ги прибереш ли да не стоят насред хола? Добре. Виж, дали е добре. Щом ти си го направила, няма как да не е добре. Синко, ще те попитам нещо. Дано да е за добро. За какво са всичките тези приготовления? Мамо, не правя нищо, с което да огорча теб или семейството. Не бих могъл. Изобщо не се съмнявам в това. Скъпата ми. Хайде, ела. Хайде. Войчо, супер си! Какво остава, Юмер? Изненадана съм. Да нямаш среща с онази приятелка на Сибел? Имам работа, Меликие. Хайде, довиждане. Ако е по работа, добре. Иначе не знам как ще погледнеш, брат си. Довиждане. Бог да те пази, синко, ще те изпратя. Успех, Юмер! Хюлия, аз ще отворя. Добре дошла. Добре заварила. Елиф, няма да повярваш какво стана днес. Госпожа Асла освободи господин Левент, което намирам за грешка. Извини му се от мое име. Нека утре да дойде. Не става. Не става, скъпа. Човекът се разсърди, обиди се. Трябва да го умилостивим. Не е кой да е. Утре ще си намери друго място и ще започне там. Какво да правим? Елиф, дали да не ви уредя бизнес вечеря утре? Знам ли, ще го предразположиш, ще се опиташ да го склониш. Страхотна идея, но ми напомни, иначе ще забравя. Не се тревожи, ще ти се обадя. Добре дошла, Бахар. Добре заварила. Елиф, с нас ли идваш или ще тръгнете заедно? Лелю, Зарин, не са ме поканили? Друга приятелка ли си намери? Ти не знаеш ли? Елиф си имала гадже. Господин Юмер. Заедно отиваме при Таяр. Имаш си гадже? Мамче,
Вие вървете. Аз ще дойда, Сюмер. Отдавна живее в Италия, може да обърка пътя. Ще му помогна. Не е учтиво да отидем отделно, но не закъснявайте. Асла, Танер, готови ли сте? Имаш си приятел и аз не знам нищо, така ли? Щях да ти кажа. Добре, Елиф. Добре, хубаво. Приемам и това. Не се сърди. Не се страхувай, аз съм. Ето, затегнах мерките. Само и само да ти е спокойно. Дори може да остана тук за през нощта. Не се плаши, всичко ще бъде както преди. Ще правиш всичко, което пожелаеш. Сестра ти много те обича. Полага големи усилия. Тя добре ли е? Добре е, да. Да излезем малко на въздух. Ще повървим, ще ти дойде добре. Само, че е хладно. Наметни се с нещо. Хайде. Елиф, влизай. Откъде я взе? Наех я. Плащаш си и за няколко дни ставаш богаташ. Или поне така си мислиш. Влизай. Чудесно. Никак не изглежда зле. И ти също. Зарин, не искаш ли малко? Ще те отпусне. Не, благодаря. С Асла не пием. Нали, Асла? Бих пинула, но съм под строго наблюдение. Дано не закъснеят. Мамо, защо се тревожиш? Спокойно, след 2 дни мъжът ще си тръгне така, както е дошъл. Хубава работа, Асла. Може би този път Елиф е сериозна. За нея не се съмнявам, но да видим той колко е сериозен. Елиф, чакай. Хайде, върви. Първото впечатление е важно. Ако влезем по този начин, ще разберат, че не сме влюбени. Какво ще правим? Ще се държим по-сърдечно. В какъв смисъл? Не разбираш ли, трябва да бъде правдоподобно, но в умерени граници, така че майка ти да не ме намрази.
Не се получава. Да, сякаш сме женени от 40 години. Да, да се държим за ръце. Между нас може да мине цял камион. Казаха, че веднага идват. Прощавай, Таяр. Няма проблем, Зерин, спокойно. Аз огладнях. Дали да не сядаме вече? Нали, Панар? Спомена, че не си яла нищо цял ден? Разбира се, така е. Ето ги. Отивам да ги посрещна. Аз ще отворя. Прощавай, чичо Таяр. Младежи, добре дошли. Здравей. Аз съм Таяр Дюндар. Аз съм Юмер Джанер. Аз съм нещо като втори баща на Елиф. Говорила ми е за вас. Знам колко сте и скъп. Бих искал и аз да кажа същото за вас, но тъй като разстоянието ни пречи, Елиф не е споменавала нищо за вас. Нищо. Тази вечер ще се опознаем и сближим. За това съм тук. Заповядайте. Добър вечер на всички. Здравейте, госпожо Зарин. Здравей. Закъсняхте? Имаше трафик ли? Извинете, аз съм виновен. Отдавна не съм се прибирал. Пътищата са променени. Няколко пъти обърках посоката. Нямате ли навигация? Здравей. Ти трябва да си ясла. А ти, Танер? Приятно ми е. Простете, че ви говоря на ти, но Елиф толкова ми е говорила за вас. Липсва ли някой, все за него говори. Онова ваше момичешко пътуване до Швейцария през 2001 беше, нали? Поне 50 пъти ми е разказвала за него. Елиф? Мислех, че изобщо не се сещаш за мен. Асла, хубава работа. Швейцария 2001. Първото и последно момичешко пътуване. Джан, няма ли го? Искаше ми се да го видя. Не може да бъде. Джан е с баща си. Но да речем, че така е по-добре, защото обожава леля си. Не би искал да я дели с никого. Очевидно имаме да си говорим за много неща. Да седнем ли на трапезата? Наистина, от изненада останахме прави да си говорим. Чудесна идея. Мерт, няма ли го? Искаше ми се да го видя. Не е тук. Съкровище, ще извикаш ли, Мерт? Разбира се, скъпи. Арда, остави този телефон и ми кажи следващото име. Много ми дотегна. Пък и огладнях. Дали да не си починем? Не, аз продължавам. Пелин, Арда. Прокурорът иска досието по случая Денизер. Да го подготвим. Както кажете, а също и жертвите на сделките, за които говорихме. Онези, които са на нож с Ахмед Денизер, искам имената им. Веднага. Нека ги предадем на прокурора. А вие какво правите? Нали ви възложих задача? Свършено е с нас, така да знаеш. До сутринта ще сме тук. Какво стана? Някаква работа ли излезе? Дай на мен. Аз ще проверя. Какво търсите? Какво гледате?
Нали вие поискахте да застана на ваша страна? Боже, Боже, човек не може да ви угоди. Хайде, дай! Какво търсим? Шефе, проверяваме дали някой от списъка има досие. На онези, които имат, вадим снимка. И Умер ще... Добре, добре. Не съм питал за друго. Целта ми е да помогна на брат си. Нямам намерение да ви се бъркам в работите. Бате, ще дойдем веднага, щом срещата приключи. Добре. Приятно ми е. И на мен. Как се запознахте? История като онези по филмите ли? Съкровище, ще разкажеш ли? Юмер е по-добър разказвач. Историята ни не е особено романтична. Беше по работа. Занимаваме се с доставка на скъпоценни камъни. Един ден възникна проблем с доставката. Опитах се да се свържа с Елиф. За да се извиня, но не ми позволиха да се чуем. Вие я познавате по-добре от мен. Не слуша какво и се говори, твърдоглава е, но беше в правото си. Не успяла да изпълни поръчка, била е ядосана. Видях, че така няма да стане, затова отидох до ателието й. Обожава подобни изненади. Появява се на неподозирани места. Веднъж се озовах на седалката до нея в самолета, за това говори. Нищо, отидох при нея в ателието. Елиф смятала, че Юмер Джанер е някой 70 годишен старец. Изненада се. Поканих я на вечеря, от тогава не съм спрял да я следвам. Все още съм под влиянието й. Тя е най-хубавият подарък, който животът ми е правил. Моята скъпоценна Елиф. Кога се случи това? Миналото лято. Миналата пролет. Когато времето е слънчево, все ми се струва, че е лято. Зимно бебе съм. Значи си роден през зимата. Откъде си? Анкара, родителите ми са оттам, но... Отраснах в Кандили. Завърших гимназия в Лондон, а после продължих образованието си в Рим. А после там и останах. Не се върнах повече. Само едно не разбрах. Ние внасяме скъпоценни камъни от Южна Африка. Не съм чувала за вашата фирма. Да, такава е практиката ни, но когато става дума за лични колекции, си набавям камъни от фирмата на Юмер. Той ми продава най-ценните камъни. Такъв случай искам да ги видя възможно най-бързо. Разбира се. Камъните са си камъни. С какво толкова ви омагьосват вас, жените? Само да чуете името им и очите ви заблестяват. Имате право. Най-опасното нещо на този свят е диамантът. Замислете се. Единственото, което може да среже диамант, е друг диамант. Е, хайде тогава да пием. За Елиф и Юмер. Добре дошли. Донесохте радост на трапезата ми. Времето е чудно, нали? Студено ли ти е? Добре ми. Нилюфер. Звучи много красиво. Защо са те кръстили така? Не знам. Нилюфер значи лотос. Много красиво цвете.
като теб. Листата му са толкова съвършени. Водата, която капа от тях, отнася цялата мръсотия. Дори аз не знаех толкова много неща за името си. Ето, ако някой те попита, ще можеш да му разкажеш. Много си хубава, като се смееш. Може ли да се присъединя? Дотегнаха ти семейните разговори. Малко. Нормално. Елиф ми казваше, че семейството й е забавно. Забавно, но голямо. Имаше още една сестра, май не е тук. Нилюфер. Да, не е тук. Кой знае къде е? Защо не учи ли в Америка? Така знам. Не се бъркам, нали? Не, там е. Поне там трябва да е. Ще си сипя още едно, искаш ли? Не, благодаря. Казва се Левент. Изобщо не питах, директно го освободих. Холдингът няма проблеми, аз мога да се справя с финансовата част. Колко ще остане, господин Юмер? Няма да е много, има доста задачи, Ефрим. И как ще поддържате връзката си по този начин? Не знам, не сме го обсъждали. Как ще се получи? Ти тук, той там. Какво? Не знам, мамо, не съм мислила. А сериозни ли са намеренията ти? Появи се изведнъж без предупреждение, що за безумие? Видяхме. Как е Рим? Чувала съм, че е различно от тук. Разбира се. Значи, от години си там. Да. Юмер Демир. Не дей така. Не ме ли помниш? Аз съм панер от гимназия на Маккемал. Защо лъжиш? Моля те, не се дръж като Нилюфер. Ти си голяма жена. Трябва да вземеш живота си в ръце. Щом е дошъл до тук, значи намеренията му са сериозни. Ако се наложи, ще седнем заедно и ще го обсъдим. Отивам да видя Юмер. Елиф, Елиф. Извини ни, Лелио Зерин. Може ли да поговорим? Разбира се. Говори. Или да влезем вътре и да разкажем за училищните си премеждия. Госпожа Зерин много ще се разстрои, когато научи, че не си ходил в частно училище. Ще й кажем, че си бил първенецът на класа. Или пък ще й разкажем, че не си отраснал в Кандилия, а в азиатската част. Какво ще кажеш? Какво ще каже ли? Ще кажа да не прекрачваш границата. Ако искаш, ще разкажа на Чичо Таяр за любовника ти, Танер. Не говори глупости. Глупости ли? Видях как гледаш Есла цяла вечер. Видях и тайните погледи, които си хвърляхте с Танер. По някое време се изгуби, слагала си си червило устните на Танер. Пък бяха поруменели. Греше ли? Стой далеч от мен. Стига ти да стоиш далеч от мен. Не дей така, Елиф. Бях в Нью-Йорк. Няма я там.
Нилюфер е в Нью-Йорк. Но може би не си открил, защото тя не желая да те вижда. Значи какво? Дори приятелите им лъжат, така ли? Да. Знаеш ли, защо не иска да ме вижда? Не знам, но ако ти знаеш нещо, ще ти слушам. Виж, знам, че щяхте да се виждате в нощта на рождения ми ден. Какво стана тогава? Ако искаш да ми разкажеш, ще те изслушам. Отивам до туалетна. Так му щеше да се разприказва и ти се появи. Знае, че Нилюфер не е в Нью-Йорк. Знам. И той е разтревожен колкото и ние. Тръгнал е след нея. Ако и беше направил нещо, нямаше да се държи така. Да си вървим. С ваше позволение, ще вървя. Утре сутринта имам бизнес среща. Щяхме да хапваме десерт. Накъде така? Другия път. Няма как да откажеш на подобно предложение. Очаквам те у дома. Много сте мила. С удоволствие. Чичо Таяри, аз ще вървя. Разбира се, скъпа. Юмер, заповядай отново, преди да заминеш за Италия. Ще си поговорим насаме. И аз искам да навляза в бизнеса в Рим. Може да ми дадеш някой съвет за търговията в Европа. Моля ви, с удоволствие. Елиф, ще те чакам. Имаме да си говорим. Добре, мамо, няма да закъснявам. Лека вечер на всички. Лека вечер. Лека вечер. Лека вечер. Лека вечер. Благодаря. Благодаря. Ще ми пуснеш ли ръката? Да, и без друго е потна. Боже, дай ми търпение. Между другото, много добре се представи вътре. Определено се впечатлих. Научил си всички музеи, Микеланджело, останалите... Завършил съм университет. Смяташ, че всички без пари са невежи ли? Не, не исках да прозвучи така. Беше комплимент. Наистина беше много добър. Историята за запознанството ни. Пък и откъде знаеш, случват се такива неща. Сумът и бизнесмени идват в ателието. Знаеш ли какво? И ти не беше зле. Хайде, ела. Какво става? Елиф, степ ли е? Какво има? Братле, спешно елате на брега, чакаме ви. Добре, идваме. Какво има? Качвай се. Искаш ли да поседнем? Добре. Добре? Разходката ти се е отразила добре? Да, много благодаря. За нищо. Да поръчам ли да направят чай? Не. Ами, може ли чаша вода? Гърлото ми пресъхна. Разбира се. Юмер, прегледахме списъка от водолазния клуб.
Получихме и малко помощ. Излезе ли нещо? Шестима имат досиета. Вижда ли някой ти е познат? Не, не е този. Нито пък този. Познат ли ти се струва? Този е. Юмер, този е. Този ни отвлече. Добре, добре. Да, убедена съм. Този мъж дойде до дома ни. Питаме къде са диамантите. А после ни чакаше при колибата, където ни заведоха. Съдка Кочан. Пипнали са го заради опит за убийство. 2 години по-късно е бил пуснат. Има и още. Лежала 4 години за изнасилване. Изнасилване ли? Елиф, тези хора няма да направят нищо на сестра ти. Тя им е нужна. Ще я спасим. Спокойно. Не можеш да помогнеш, ако не се успокоиш. Добре. Имате ли адреса му? Не, първо искахме Елиф да го разпознае. Да отидем у нас. Ще намерим адреса от електронния регистър. Тази вечер ще го открием. Ще го открием и ще спасим сестрата на Елиф. Хайде, да вървим. Юмер, много ти благодаря. Защо? Спази думата си. Ще намериш Нилюфер. Ясно, не си ми вярвала. Изглеждаш доста изненадана. Ръката ми трябва. Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков, Станислав Димитров. Преводач Нина Герджикова. Тон режисьор